Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV. Вие отново сте със семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за емоционалната интелигентност и агресията при децата. Тук много важното е, защото много родители казват: аз няма да наказвам детето си, аз съм бил много наказван, аз няма да санкционирам детето си. Ама от тук идва объркването. Санкцията е граница. Санкциите поставят границите на правилното и неправилното, които ние родителите вкарваме в живота на едно дете. Така. Тук е много важно да отбележим, че санкцията не бива да засяга достоинството на детето. Тя трябва да му покаже, че има едни правила, които трябва да се спазват, и когато тези правила не се спазват, съответно има някакъв резултат от това. Така както когато шофираме, има правила на пътя, и ако ние не ги спазваме, съответно ще стигнем до неприятна ситуация. Абсолютно, ако не научим детето ни да уважава правилата от малко, то няма да ги уважава и когато порасне. Това е и разликата между твърде консервативното родителство, в което ние сме раснали, и твърде либералното, което се случва в момента, което е крайно невъзпитателно за децата, и много често децата растат без каквато и да е осъзнатост за граници и за мярка, и много често си търсят граници на друго място в зависимостите. Алкохола, наркотиците, тревата и така нататък. Грешното родителство в този смисъл е родителство, което дава пространство детето да изразява себе си и в същото време поставя граници. Кога е допустимо и кога не е допустимо. Забраняването на емоция в никакъв случай няма да помогне. Успешното родителство би означавало аз да помогна на детето ми да разбира емоционалния си свят, да има адекватни начини, по които да го изразява, и съответно да изразява адекватната емоция в адекватна ситуация. Ти захвана темата за тръшкането. Моля те, това е нещо толкова голяма тема за всеки един родител. Неминуемо се минава през този етап. Какъв е правилният начин за справяне? Има ли справяне с това? Много е важно първо да кажем, че това, че детето ни се тръшка, не ни прави лоши родители. Първо. И второ, всяко едно дете се тръшка и това готово е част от израстването. Готово си. Опа, забрай в носа. Аз сега бих се замислила как ли ще изглежда едно учудено човече. Ако искате, може да пробвате с едно учудено човече. Да продължим за тръшкането. Да, всяко едно дете ще се тръшка и това е част от израстването. Затова и към родителите можем да... какво е това? Сърдито ли е? Сърдито, да. Е много сърдито. Тръшка ли се това човече много? Мисля, може би се е тръшкало. Но... може би се е тръшкало, да. Да продължим, да, с тръшкането. Тръшкането е част от израстването и децата имат нужда да минат от това. Тоест не е вече въпрос какъв родител съм аз, и не бива да съдим родителя, когато видим, че детето на нечие дете се тръшка. Това не означава, че и ние сме го разглезили, защото да. Не. Има две основни причини за тръшкането. Приемаме, че е част от израстването, но две основни причини, които могат така да увеличат моментите на тръшкане. Електронните устройства и изпращането на емотикони не възпитават емоционална интелигентност. И това е един призив към всички родители съвремени, защото много често съм го чувала. Чувала съм как има приложение, което възпитава детето ми в емоционална интелигентност, като изпраща някакви емотикончета. Не става така. Емоционалната интелигентност и емпатията се възпитават през човешкия контакт. През отношението. Аз силно се съмнявам, че двете с теб щяхме да можем да осъществим контакт с Лейдел през компютър. Затова и детска психотерапия онлайн не работи. Няма как да задържиш вниманието на детето.